Небесни Отче, смирено идвам пред Теб днес, признавайки, че без Теб съм загубен и без живот. С Твоята велика благодат искам да приема нов живот. Живот, обновен чрез силата на Исус Христос, моя Спасител. Господи Исусе, вярвам, че умря на кръста за моите грехове. Че Твоята драгоценна кръв ме изкупи и очисти. Каня Те в сърцето си. Промени ме с безкрайната си любов и милост. С вяра приемам днес ценния дар на Светия Дух. Напълни ме, води ме и ме освяти. Дай ми сила да живея според Твоята воля. Да обичам както Ти обичаш. И да бъда верен свидетел на Твоята истина в този свят. Отхвърлям всичко, което ме отделя от Теб. Признавам греховете си и се предавам изцяло на Теб. Създай в мен ново творение. Дете на Бога, обновено и укрепено от Твоя Дух. Благодаря Ти, Отче, за дара на новия живот и Твоето божествено присъствие в мен. Нека Твоя мир, радост и сила царуват в сърцето ми всеки ден. Хваля Те и славя. В могъщото име на Исус Христос. Амин.